Номер 20. Павел Матеев от Разград с песента Весъние. Попадах някъде, но всичко беше истинско. Страха от удара, очакването сблъсъка. А после кацах върху мислите и тръгнах по света, нарамил кръста си. Като метал върху ревера си на времето, оглеждах от високо всички улици и виждах рицарите стъпили в времето на своите мотори с малки блудници. А Дон Кихот прегърна смело чашата, в кръчмата спореше с неверници, които го закачаха от масите, че днес дори по селен няма мелници. И тъй загубил сетен доверие, започнах да разпитвам пак у хората, къде започва пътя към надеждата и свършва кръстопътя на умората. Падах някъде, въртях се в доспехите и се събудих гол от писъка на вятъра. Моторен шум потъваше в ехото, с рокерите тръгнали на някъде. С рокерите тръгнали на някъде. А Дон Кихот прегърна смело чашата, в кръчмата спореше с неверници, които го закачаха от масите, че днес дори по селен няма мелници. И тъй загубил сетен доверие, започнах да разпитвам пак у хората, къде започва пътя към надеждата и свършва кръстопътя на умората. А Дон Кихот прегърна смело чашата, в кръчмата спореше с неверници, които го закачаха от масите, че днес дори по селен няма мелници. Пропадах, въртях се в доспехите и се събудих от писъка на вятъра. Моторен шум потъваше в ехото, с рокерите тръгнали на някъде. Пропадах,
Стигнахме и до номер 21. Яна Димитрова от Севлиево с песента «Последен рок». Танцуваш с мен, но зная как ще позвониш на нея пак и тази вечер, що ме изпратиш. Това е фактът единството днес, момче, каква глупачка бях. Навярно не разбираш ти, че цял живот с две жени е много сложно. Ужасно сложно, но не едната ще каже до тук и край. Това добре го знай. От теб не става до желача вече, опиташ се плаши, но мене можеш да ме мамиш вече, защото си личи, защото си личи от твоите очи, че имаш друга ти. Ау! Последен рок. Ау, последен рок, последен рок. Последен рок, последен рок, последен рок. Ще те напусна първа аз, ще го направя в този частен рок-н-рол.